След като се запознахме с биологията на пчелите, време е да надникнем в техните жилища. Жилището на медоносните пчели, живеещи свободно сред природата, винаги е привличало човешката любознателност. Естествените им жилища са хралупите на дърветата, скалните пукнатини и пещерите. Там те строят гнезда, защитени от неблагоприятните външни условия. Понякога можем да станем свидетели и на такова необичайно зрелище. Изпуснат пчелен рой да се засели върху клона на дърво в оживен столичен квартал. И все пак любимото жилище на пчелите си остава хралупата. В някое затънтено кътче на гората се намират стари дървета, в чието стволове семейства медоносни пчели са изградили свои гнезда и са натрупали големи запаси от мед и прашец. Гнездото е запълнено с пити, състоящи се от шестоъгълни килийки. Питите са разположени успоредно една от друга. Това обикновенно са от 4 до 6 пити с дебелина 25 мм, като разстоянието между тях е винаги 8-9 мм. Поради това, а и поради строгата охрана от пчелите, човек не може да наблюдава какво става вътре в гнездото. Обикновенно пчелите строят гнездата си на тъмно. Восъкът, от който изграждат питите, произвеждат с восъкоотделителните си жлези. Те са 4 чифта и са разположени в 4-те им последни коремни членчета. Всяка жлеза произвежда плоска и тънка, кръгла восъчна пластинка, която пчелата сдъвтва, оформя с челюстите си и поставя на определено място върху строящата се пита. Строежът на пчелната пита започва от върха на гнездото, чрез залепване на малък къс восък. След това килийките се строят надолу. Дължината на питите достига няколко десетки сантиметра. Килийките са симетрично разположени от двете страни с общо средностение. Отворите на двата реда килийки са насочени в страни от средностенията, почти хоризонтално, с лек наклон нагоре. Те имат относително правилна шестоъгълна форма. Дъното на килийката представлява пирамида. Всяко едно от трите ромбчета, които я изграждат, се явява общо и за килийката от противоположната страна на питата. По такъв начин дъната на килийките, взети заедно, формират средностението на питата. Шестостенните килийки са възможно най-здравата конфигурация с максимален обем, за чието изграждане се изразходва най-малко восък. Ефирността и съвършенството на пчелната пита я прави едно от най-изумителните и изящни творения на природата. Тук пчелите отглеждат своето потомство, отпочиват си след работа, складират меда и пчелния прашец. Пчелите изграждат по няколко пити успоредно, като между тях оставят пространство за свободното си движение. Броят на питите и размерите им зависят от размерите на жилището им. Интересно е, че много пчели строят едновременно различни части от една пита и я завършват идеално оформена. Даже пчелите, които никога по-рано не са правили това, могат да я построят, без да се отклонят и на микрон от размерите й. В питите на медоносните пчели различаваме 3 вида килийки – работнически, търтееви и майчини, или маточници. Преобладават работническите килийки. Между търтеевите и работническите килийки пчелите оформят килийки с неправилна форма, така наречените преходни килийки. Още от древността човекът е наблюдавал пчелите,
и откри отличните вкусови качества на техния продукт – меда. По-късно той започнал да търси начин сам да отглежда пчели. Така се появили жилищата за пчелите, сътворени от човешка ръка. По подобие на хралупата, хората създали плетения кошер или тръвната. Преди повече от век по нашите земи се е пчеларствало с тръвни, наричани още кошерища или кошерини. Това са конусообразно изплетени кошове от върбови или лескови пръчки, от повед и по-рядко от слама и измазани отвън с смес от глина и говежди тор. Дебелината на стените им е 20 мм, а обемът им от 15 до 35 литра. Тръвните са удобни жилища. В тях пчелите могат да събират меда и благополучно да понасят ниските температури, дори в най-северните райони. Грижите за отглеждане на пчелите в тези кошери са малки. В тръвната пчелното семейство образува най-удобното зимно кълбо, което лесно се придвижва към зимните хранителни запаси. Практиката показва, че от 5 до 8 кг мед са напълно достатъчни за презимуването на пчелното семейство в такова жилище. С намаляването на хранителните запаси и обемът на жилището автоматично се намалява. Това помага на пчелите да свият кълбото и да изразходват по-икономично храната. Неудобството при тези кошери е, че не дават възможност за активна намеса в живота на пчелното семейство. Необходимост в условията на съвременното пчеларство. Мястото за развитие на пчелното семейство е ограничено. Поради това и добивите от мед са малки. Пчеларската технология бележи непрекъснато развитие през годините в посока увеличаване обема на жилището. След откриване на подвижната рамка и конструирането на първите рамкови кошери, отделни пчелари в различни страни по света са създали голям брой най-различни конструкции, които групираме най-общо в две основни категории – стоящи и лежащи. Стоящите кошери или вертикални са тесни и високи, а лежащите, наречени още хоризонтални, са ниски и широки. При първите увеличаването на обема им при растежа на пчелното семейство става в посока нагоре, а при втория вид в хоризонтална посока. Вертикалните кошери могат да бъдат съставени от две или повече отделения, разположени на етажи един над друг с еднакви рамки. Те биват двукорпусни или многокорпусни. Когато обаче рамките са различни, горните отделения с по-малки рамки са така наречените магазинни надставки или магазини, които служат за складирането на меда, а долното отделение с по-големи рамки се използва само за развитието на семейството и се нарича плодник. И в следващото предаване от нашата поредица ще продължим да ви запознаваме с жилищата на пчелите. Те са ловки, те са безжалостни. Те са хитри, те са пъргави. Те имат нужда от нашата закрила. Очи в очи с животните. В миналото предаване започнахме да разглеждаме темата «Жилищата на пчелите». Те ще бъдат обект и на този филм от поредицата ни.
Ако се върнем назад в историята на кошера, след тръвната, първите дървени кошери са били с неподвижни рамки. В миналото са правени многобройни опити за конструиране на удобни за работа и развитието на пчелното семейство жилища. Но нито украинецът Пьотър Прокопович, нито полякът Ян Джирзон или пък Август Берлепш от Германия успяват да се справят с основния проблем – залепването на рамките към стените на кошера. Започва търсенето на най-добрия модел, за да се улесни ваденето на меда и да се намали дразненето на пчелите. Някога на Балканите нашите прадеди гонели роевете по хралупите и клоните на дърветата, а на есен избивали пчелите от тръвните си, за да им вземат меда. От другата страна на земното кълбо в новия свят, 41-годишният Лоренцо Лангстрот, пчелар от италианско потекло, бил озарен от идеята за подвижна рамка, около която да има свободно пространство за преминаване на пчелите. Той установява, че ако разстоянието между рамките и стените на пчелното гнездо е между 4,8 и 9,5 мм, пчелите няма да изграждат двосъчни мостове или да запълват това пространство с прополис. С откритието на свободното пространство и идеята за подвижна рамка с размери 448 мм на 232 мм, която да се изважда отгоре, Лангстрот създава своя кошер. Конструкцията му обаче била много сложна и един друг пчелар, Амос Рут, го усъвършенства, създавайки опростения кошер Simplicity. Усъвършенстваният многокорпусен кошер, който днес е световен стандарт, е предпочитан модел за работа. Известен е под наименованието Лангстрот Рут кошер. В началото на 20 век технологията на отглеждане на пчелите налага за есенно-зимния период само един корпус. През пролета той се надгражда с магазинни корпуси за събиране на меда. Кошерът Лангстрот Рут се оказва недостатъчен за оптималното развитие на пчелното семейство поради ниската рамка. Следващият модел, приложен в практиката, е с рамка 470 на 290 мм, позволяващ оптимално залагане на пило и добро развитие на пчелното семейство за основната паша. Това е моделът на американския пчелар от френски произход Шарл Дедан. Той е с 12 рамков плодник, към който по време на медосбора се добавя магазин с 12 полурамки. По-късно този кошер е усъвършенстван от блат и е известен като Дадан блат кошер. Размерите на рамката в него стават 435 на 300 мм. При този кошер обаче е необходимо прилагането на трудоемка технология, което се изразява в работа на ниво рамка и изисква много процедури при зазимяването, пролетното развитие на семейството, размножаването и ваденето на меда. У нас този кошер се въвежда около началото на миналия век. По онова време при всички съществуващи модели кошери, пчелното семейство зимува и се развива само в едно корпусно тяло. Пръв американецът Джордж Демуц предлага през 1911 година двукорпусно отглеждане на пчелите в есенно-зимния период. При него горният корпус с хранителни запаси е получил названието хранителна надставка. Американците считат, че с въвеждането на хранителната надставка е извършена революция в пчеларството. Този метод изключва зазимяването като елемент от технологията, както и всякакви подхранвания през есента и пролета или през лятото, когато липсва паша. Същевременно пчелното семейство има винаги достатъчен простор за развитие. С въвеждането на двукорпусната технология, 10-рамковия кошер Лангстрот Рут се утвърждава като най-сполучливият модел. Използването на два корпуса като плодник предоставя пълна възможност както за развитието на силно семейство, така и за събиране на максимално количество мед. На базата на този модел се разработва и усъвършенства промишлената технология в пчеларството.
Американският специалист по пчеларство Клейтън Леон Фарар се сблъсква в проучванията си с така нареченото мъртво пространство от 4-5 см между рамките на двата корпуса в кошера Лангстрот Рут. Друго неудобство е тежината на пълните медови корпуси, особено при прилагането на интензивни методи на пчеларстване, когато се развиват мощни семейства и при добра паша кошерите се вдигат на 5-6 корпуса. В стремежа си да отстрани тези недостатъци, Фарар съчетава използването на магазинната рамка на кошера Дадан Блат с технологията на корпусния кошер Лангстрот Рут. Така се появява 12-рамковият корпус с височина на рамката 159 мм. Корпусите стават по-леки за работа. Гнездото винаги е разположено в 2 корпусни надставки и проблемите при зимуването отпадат. Освен това, обемът на двете надставки надвишава обема на Лангстрот рутовия плодник и дава по-голям простор за работа на майката. По-ниската рамка улеснява добиването на монофлорен мед и предлага повече възможности при промяна на пашата. По-късно Фарар намалява броя на рамките от 12 на 10, доближавайки се до идеята за развитие на семейството по вертикала. Търсейки най-удобното пчелно жилище, което да е най-близо до това в дивата природа, французинът Роже Делон смело разполовява плодниковата рамка на Дадан Блат и създава корпус с размери 300 на 300 на 210 мм. Кошерът на Роже Делон, наричан още алпийски, гарантира успешно презимуване на пчелите с най-малко разход на мед, само 5-6 кг, осигурява добър топлинен режим, а оттам и ранно пролетно развитие, голям добив на мед и восък, лека и удобна работа на пчеларя. С алпийския кошер човекът преоткрива естественото пчелно жилище хралупата, признавайки ненадминатата мъдрост на природата. Разделяме се до следващото предаване, в което ще се спрем на темата пчелна паша. Ние сме огромни, ние сме величествени, ние сме могъщи. Ние заставаме очи в очи с вас, за да живеем заедно на нашата земя. След като се запознахме с анатомията и биологията на пчелите, особено важно е да знаем кои са най-разпространените медоносни растения, така нужни за производството на стоков мед и цветен прашец. Всички медоносни растения, които са в наличност в даден пчеларски район, е прието да се наричат най-общо пчелна паша. Затова едно от първите и най-важни условия за получаване на по-големи добиви от пчелните семейства е сполучливият избор на мястото за пчеларстване. В страната ни има няколко хиляди цъфтящи растения, които отделят нектар или дават прашец. Но само малка част от тях, около 250 вида, имат значение за пчеларството, тъй като в сравнение с останалите цветни растения, те са много по-медоносни. Във времето на цъфтежа им и при благоприятни климатични условия, от тях пчелите събират най-много нектар и прашец и в резултат на това произвеждат голямо количество мед. Различните периоди на цъфтеж на медоносните растения определят и така наречената главна беритба,
или както е прието да казваме, главна паша. Беритбата на останалите по-малко медоносни или в по-малък брой растителни групи осигурява второстепенните или поддържащи паши. Те също имат важно значение, защото подпомагат растежа на пчелните семейства, макар и да не допринасят за получаването на стоков мед. В зависимост от периода на цъфтежа разделяме медоносните растения на следните групи: ранно пролетни, пролетни, летни и есенни. Най-благоприятни за развитие на пчеларството са районите, в които има застъпване на всички или на повече от изброените групи растения. В тях за пчелите е осигурена продължителна и последователна паша. В райони, в които е разпространена само една от споменатите групи медоносни растения, налице са дълги безберитбени периоди. Там пчеларството няма да бъде доходоносно. Тогава един от начините за решаване на проблема е практикуването на подвижното пчеларство, което представлява последователно пренасяне на кошерите с пчели на различни места в съответствие с цъфтежа на основните медоносни растения в тях. Според местоположението и употребата им, медоносните растения могат да бъдат разделени на следните групи: медоносни растения в горите и парковете, медоносни растения в ливадите, овощни дървета и плодово-ягодови растения, селскостопански медоносни растения, селскостопански фуражни растения, плевелни медоносни растения, медоносни растения, отглеждани специално за пчелите. Нека сега да се запознаем с някои от най-разпространените медоносни растения от изброените групи. Ще се спрем най-напред на горските медоносни растения. Както е известно, горите са прародината на медоносните пчели. Те са особено ценни с това, че им осигуряват ранна пролетна паша, когато в полето и по ливадите растенията все още не цъфтят или пък са цъфнали малко от тях. За пчеларството са ценни главно широколистните и смесените гори, защото в тях растат голям брой медоносни дървета и храсти, а около тях подлез, ценни медоносни билки и треви. Такива липсват в иглолистните гори. Сред най-разпространените у нас медоносни растения от тази група, които цъфтят през пролета, са следните: леската. Тя цъфти още през февруари и е едно от най-ранните медоносни растения. Различните видове върби и кленови дървета, дрянът, брястът, разнообразните видове акации, бялата акация е едно от най-добрите медоносни растения у нас с време на цъфтеж април-май. Плодните храсти, предимно горската малина и капина. Сред цъфтящите през лятото растения важно значение има липата, която започва да цъфти в началото на лятото. Тя е богата на нектар и прашец. Липовият мед се цени много заради вкусовите и лечебните му качества. От значение сред цъфтящите през лятото дървета и храсти са питомният кестен, китайският мехурник, японската акация, глогът, поветът, зърнестецът, шипката и други. От иглолистните дървета борът, елата и смърчът имат малко значение за пчеларството, тъй като не отделят нектар. От тях пчелите събират само цветен прашец и смолисти вещества. Като цяло иглолистните гори са почти без значение за пчеларството.
Богат източник на нектар и прашец е растителността на естествените ливади, които в повечето части на страната образуват главната паша за пчелите. От цъфтящите ливадни растения се добива доброкачествен букетен или полифлорен мед. Някои от ливадните растения, като глухарчето, допринасят много за ранното развитие на пчелните семейства. Колкото растителността на ливадите е по-разнообразна и ако повече са застъпени бобовите и остоцветните растения, толкова тя е по-ценна за пчеларството. Обикновено цъфтежът започва в началото на май и завършва в средата на юли, с максимум на цъфтящите растения през юни. Много ценни в медоносно отношение са различните видове детелина, особено бялата, както и звездиче тревисто. Добри медоносни растения са звезданът, конският босилек, сърповидната люцерна, бялата и жълтата комунига. В това предаване не успяхме да изчерпим темата пчелна паша, затова тя ще бъде обект и на следващия филм от поредицата.